Те не влизат само сирийци, афганистанци, Те, които могат и да направят. талибани, не знам какво тия. На такива хора трябва да се дава шанс. Ако стана кметски наместник, нали, да се докарат тук хора, които от Сирия, които да се заселят, искам да се оживи. Тук иска Иван да вкара сирийци. Аз не съм съгласен на това нещо. Защо ще ги вкарва тук тия сирийци? Защо? Не стигат вече дърварци. Номер 8. Другари и другарки, искам интернет за всички. Както е в Русия, както е при Путин. Има комунизма. Ковчег, в който се задушиха 71 емигранти в Австрия. Това обявиха австрийските власти на извънреден брифинг. То деца има ли умрели? Имаме, нали, това казаха, да. Това са хора убийци. Аз не съм го искал така, но така стана. Къде отивам? Какво правим?